Epic Games пуснаха Epic Games Store, откъдето можете да си купувате игри. Ако желаете да ме подкрепите, можете да приложите код SKYMAMBG при чекаута или да си купите игрите чрез линковете в описанието. Също така в item shop-а на Fortnite Battle Royale можете отново да въведете кода и всеки път, когато си купувате скинове, танци или нещо друго, ще помагате на мен и моят канал. Благодаря! Здравейте всички, аз съм SKYMAMBG. Като бях малък, винаги съм се кефил на супергерои. Не, че сега не се кефа, просто спрях да гледам филми. Като цял последния филм, който гледах на кино, беше Доктор Стрендж, който е за супергерои, но просто излезе при 2 години. Сигурно тогава не съм бил на кино вкъщи, не гледам филми. Гледал съм сигурно. Като цяло тогава съм гледал 2 филма, сигурно като цяло. Да, най-вероятно и вие сте се кефили или все още се кефите на супергерои. Ако е така, намерих един квиз, който е кой супергерой си ти. Линк ще има отдолу в описанието, ако искате и вие да направите квиза, за да разберете какъв, кой супергерой сте вие. Квиза съдържа няколко въпроса. Що казах няколко? Супер много въпроса съдържа, така че може би ще бъде възможно най-точния. Пък и сайта, в който го намерих, е The Superhero Quiz, така че най-вероятно е най-точният Superhero Quiz, който можем да намерим в интернет. Преди да започнем с въпросите обаче, искам само да ви напомня, че тази вечер, понеже е сряда, ще стримвам от 8.45 на twitch.tv наклона черта SKYMAMBG. Има линк в описанието, като можете да го последвате и ще ви излезе notification, когато пусна стрима. Последвайте ме в Instagram. Последвайте ме в Instagram, пак се пише SKYMAMBG, пак има линк в описанието, може да сканирате кода, който ви излиза в момента на екраните, за да ме последвате, понеже дропвам фолуари, паднах по 600 фолуара по някаква причина, така че последвайте ме, за да се чувствам по-добре, защото съм комплексар. Да, нека преминаваме към самия квиз. Така, първият въпрос, който виждаме е, обичаш ли да летиш? Да, супер много, виждате, имаме no, yes и две средни положения, едното, което отива по-към не, другото по-към да. Аз супер много обичам, не обичам много ясно, защото не мога да лета, но ако можех да лета, това ще е много яко, така че супер много. Харесва ли ти да носиш пелерина на метало? Еми, горе-долу, повече към не. Се предпочитам да нямам, но ако трябва бих се кефил малко. Следваш ли морални принципи? Да кажем, в смисъл, добър човек ли си общо взето? Ми да кажем, съм добър човек. Тук имаме още повече опции. А, не. Всъщност, аз не съм ги преброил хубаво. Имаш 3 варианта за нещата. Да кажем, че съм. Are you a persistent do gooder? Аз защо като снимам нещо такова, никога все едно имам... Винаги все едно имам 3 думи на английски, които знам и супер много се излага. Дали постоянно правя добрини? Ми, рядко, но да кажем, че по средата. Не отива към да, не отива към не. Горе-долу. Горе-долу. Така. Резервиран и easy going ли си? Сега не знам как да го преведа, съжалявам. Слагам средни работи, където не мога да го преведа, защото не съм много сигурен какво точно ми казват. Всеки път като снимам нещо, което има някакъв квиз и нещата са на английски, излиза се едно, не знам нищо от английски. Също се разбирам доста от скапан език. Интелигентен ли си? Най-големия. Харесваш ли червенокоси? Нямам нищо против тия хора. Не са ми противни. The fuck? Какво означава? Така, дали съм предразположен към инциденти? Да кажем, по-скоро да, отколкото не. Така. Дали съм безнадежден романтик? Ами, по принцип, романтиците живеят в собствен свят и имат склонност към самоубийство, така че кажем. Имаш ли чувство за хумор? Най-забавният човек на земята съм. Харесваш ли хай-тек джаджи? Естествено. Имало ли си трудно детство? Не, аз съм разгледан.
аз съм разглезен, комплексиран малоумник. Имаше тъмно персоналите, тъмна самоличност, естествено аз съм генгстър. Така. Тонг. Това не беше ли пак някакво на метало? Това не мога да ви... Не съм сигурен, че мога да ви го покажа, но е всичко друго, но не е на метало. Добре. Не нося такива неща. Избягвам. Имаше дълга коса. Ами, опитвам се да си пусна дълга коса. Зависимо от това кога ще стана супергерой, но към момента нямам дълга коса, но пък не и къса, така че слагаме средното. Are you very comfortable with your body? В интерес на истината, да. Колкото и да ме хейтват някакви хора за това как изглеждам, аз знам как изглеждам и съм супер окей с начина, по който изглеждам. Съжалявам, комплексите ми просто, част от тях са божествен комплекс и знам, че съм Господ просто и няма как да съм, да се чувствам зле с това. Така. Цениш ли да си самостоятелен и личното пространство? Цениш ли независимостта и личното пространство? Много. Носил ли си студен с подплънки? Не, между другото. Не съм носил никога при живота си студен, не съм се правил на интересен да тествам какво ще бъде. Но бил го направил, така че имам интересни идеи за видеа. Пръснете един лайк, абонирайте се за канала ми, пуснете си камбанката, защото напоследък YouTube не ми показва клиповете на хората и ако си пуснете камбанката ще виждате повече неща. И ако искате да ме видите в един даден момент с сутиен с подплънки, няма по-добър начин. Красив ли си? Най-красивият. Добър ли си за това да разчиташ хората? Най-добрия. Харесва ли ти да бъдеш в лаймлайт? Да бъдеш под осветлението на сцената. Светлината на прожекторите. Да кажем, да. Не. По-скоро не. Обичам внимание, но когато не ме виждат хората директно. В смисъл, когато аз не ги виждам. Иначе ме е страх от тях. Млад ли си на сърце? Да, всички ми казват, че се държа като 3 годишно. Добър ли си в акробатиката? Аз съм бил жонглюр 17 години. Наивен ли си? Никога. Аз съм най-наивният човек. Лесно ли се ядосваш? Да. Имаш ли скрити сили? Да кажем да, защото аз си казвам. Затова имам ограничителна заповед. Самотник ли си? Не. Не мисля, че съм самотник. Нараняваш ли хората без да го осъзнаеш? Не, между другото, защо те си мислят, че се шегувам с тях? Аз искам да ги... Искам съзнателно да ги нараня и те си мислят, че се шегувам с тях. Движиш ли съм? Много, много ходя, но... Аз наистина много ходя, без да се шегувам вече. Километри и километри на ден, обаче... не извършвам никакви други физически дейности, така че ще слагам средно. Атлетичен ли си? Мистър Воско 2019. Бързо ли тичаш? Аз съм светкавицата. Are you a flirt? Не. Така. Екстремно талантлив ли си в само една област? Не, аз съм талантлив в абсолютно всичко, с което се захвана. Стигнеш ли прекалено далече, за да стане на твоето? Естествено, аз винаги получавам каквото искам. Кефилита, пътуването в космоса? Не, защото съм убеден, че аз съм човек, който ще умре. Имаш ли силна надежда? Май, да кажем да. Имаш ли предмет, който много цениш? Да, между другото, ето го тук стои. Това, общо взето всичко, всяко нещо, което може да се свържи с интернет. Крал ли си нещо? Не. А,
бил ли си с момиче? Мисля, че не съм, да кажем. Харесваш ли животни? Мраза кучета. Според мен това са животните, които трябва да умрат от просто цвета. Но по принцип обичам животни, обичам котки, обичам малки кученци, които приличат на котки. Но ако имате питбул, просто го нарежете. В смисъл, няма никаква логична причина да имате питбул. Използваш ли хората? Не, никога не се е случвало. Харесваш ли лоши момчета или момичета? Не. Пияница ли си? Никога не на алкохола, аз съм твърдо против всякакви такива работи. Очевидно силен ли си? Смисъл, като ме видите и да ви кажете, бахте силния човек. Естествено. Are you a show off? Това, доколкото си спомням, беше лошо нещо, в смисъл позор. Изобщо. Харесва ли си да строиш неща? Естествено, игра Fortnite тази вечер от 8.45, също това ще правя на twitch.tv на клона черта SkyMamBG. И постигал ли си много от тежка работа? Естествено. Done. Аз съм Spider-Man, baby! 90% Spider-Man, 80% зеления човек, 68% Supergirl, 68% Wonder Woman, 68% Robin, 65% The Flash, 60% Superman, 60% Catwoman, 60% Iron Man, 55% Hulk, 45% съм Batman. Еми, ти си интелигентен, така малко зубър и имаш велика сила и отговорност, естествено. Пичове, мерси, че гледахте този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, линка за квиза и линка за игрите, линковете за игрите от Epic Games Store. Мерси и бай-бай!